Здравейте на всички! Лечението на рак на белия дроб обикновено зависи от стадия и вида на тумора и общото здравословно състояние на пациента. Хирургичното лечение обикновено се предпочита в ранните стадии на рак, т.е. ако туморът все още не се е разпространил в околните тъкани, регионални или отдалечени лимфни възли и отдалечени органи. Основната цел на хирургичното лечение е отстраняване на лимфните възли и раковата тъкан в гръдния кош. Малкият и ограничен тумор, ракът в ранен стадий и общото здравословно състояние на пациента е достатъчно, за да понесе хирургическа интервенция, повишават успеха на хирургичното лечение. Разпространението на лимфните възли играе важна роля при определяне на плана за лечение. Състоянието на лимфните възли може да увеличи стадия на рака и да повлияе на възможностите за лечение. Ако има разпространение в лимфните възли, планът за лечение може да включва други методи на лечение, като химиотерапия, лъчетерапия и имунотерапия, в допълнение към хирургичните методи на лечение. Днес операцията остава най-ефективният метод за лечение на ранен стадий на рак на белия дроб. В допълнение, хирургичното лечение може да се прилага и като подкрепа и допълнение към други методи на лечение. Пожелавам ви здрави дни!